Iată-și mi, o, blășele bealo, oh, de ideș, de si me videalo, me videali, paști mini dvori, i ne čuli, majka da govori, me videali, pašti mini dvori i ne čuli majka da govori. Добър ден, уважаеми зрители! Събота след обед е, аз съм Райна Манджукова и както винаги ми е изключително приятно следващите близо 65 минути, близо 56 минути с вас да сме заедно и да поговорим за още много-много неща, свързани с това какво правят българите в чужбина, защо са там и най-вече дали се завръщат в България. Тоест, обичайните неща, които говорим всяка седмица от студиото на Облачели бяло. Днес съм особено щастлива, защото винаги обичам и винаги се радвам в това студио да говоря за хубави неща. И днес е именно такъв ден. Тема, свързана с едно от любимите ми неща в Облачели бяло, а именно с завръщането в България. Противно на цялото многообразие от информация, която се лее от всички телевизионни, радио и печатни медии, за това как българите напускат България, напускат я завинаги, нищо не искат общо да имат с нея и не се завръщат тук. Телевизия СКАТ в многото си предавания, а най-вече Облачели бяло, от време на време имаме удоволствието да ви показваме хора, които са избрали да се завърнат в България. Но за това малко по-късно, а в началото, както обикновено, едно малко парченце от пъстрата българска мозайка. Както много често, българската мозайка е свързана с другата ми любима тема – българските училища в чужбина. За изминалата седмица получих още много информация, много писма за откриването на учебната година в различни български училища по света. Моите поздравления, поздравлението на екипа на предаването Облачели бяло на телевизия СКАТ за техния труд, за това, което правят те, за да остават нашите деца в чужбина българчета. И, както винаги, когато имам възможност, говоря за тях. Днес искам специално да поздравя българското училище Паисий Хилендарски в Мюнхен. Спомняте си сигурно неговата директорка Светлана Камп с трите си прекрасни дечица гостува в студиото на Облачели бяло това лято. Сега получих от нея възторжено писмо за това как тази година броя на деца много-многократно се е увеличил, особено малката група, групата Банталончовци, предучилищната група. Нашите поздравления и пожелаваме им успех в следващите години в техния нелек труд. Също така получих прекрасно писмо и от Великобритания. Българско училище Звънче, което досега е било само в Кимбърли, сега отвори врати и в Сърбитън и Сатън, графство Съри. Това са още два града в Великобритания, където децата на българите вече ще имат възможност да учат български език. Вече ще имат местенце, огнище, където да говорят на български. Искам да помоля колегите да пуснат и няколкото снимки, които имаме от българското училище в Сърбитън и Сатън от тържеството, което ни изпрати директорката госпожа Филка Ананиева. Искрено и благодарим за това, че благодарение на тези снимки имаме възможност да усетим атмосферата на първия учебен ден далеч в Великобритания. Те си имат и фолклорен ансамбъл «Танец», който поздрави децата и родителите. Над 100 души се бяха събрали в залата на откриването на учебната година. От все сърце им пожелаваме успех и от екрана на Облачели бяло повтарям поканата си, която нееднократно съм отправила и по имейла, госпожа Филка Ананиева или нейните колеги от трите български училища Звънче да бъдат гост тук в Облачели бяло, за да запознаят нашите зрители в България и извън нея с тяхното училище, с това как се чувстват и какво правят децата там. Следващата новина
колегите вече ни показват снимката. Следващата новина, която искам да ви кажа в българска мозайка, е свързана, идва от далечна Америка. На 25 септември 2012 година в хотел Уилдорф Астория в Манхатън бяха връчени традиционните награди на Федерацията на Балканско-американската асоциация. Това са награди за жени, които активно участват. Това е логото на асоциацията. Това е организация с идеална цел, която се опитва да обединява хората от балканските страни чрез междукултурен диалог и мирно съсъществуване, а също и чрез представяне на техните образования и култура. Особена гордост за всички нас е, че от 10-те жени, които бяха отличени тази година от асоциацията ФЕБА, 5 са български, уважаеми зрители. Ще помоля колегите отново да пуснат снимката на трите от тях. Това са Боряна Павлова, която ни е гостувала в Облачеле бяло, виждате я отляво, която е създател на Българския женски клуб в Нью-Йорк и организатор на първия конкурс Мис Българка в Америка. По средата Нели Хаджийска, президент на борда на директорите на българския хор училище Гергана в Нью-Йорк. Може би си спомняте, в началото на миналата година тук гост ни беше госпожа Стефка Евстатиева, която е музикалният ръководител на училище хор Гергана. И Даниела Пондева е отдясно, създател и директор на българския културен салон в Нью-Йорк. Другите две българки са Розина Абланичка, изтъкнат учител на деца от българската диаспора в Пенсилвания, и Катерина Заимова, създател на Балканския регистър в Америка. Поздравления на екипа на Облачеле бяло и за тези българки, които с делата си прославят името на България далеч зад океана. Това бяха новините в българска мозайка днес, уважаеми зрители. А сега ще минем към основната тема на Облачеле бяло. Основната тема, в която ще говорим за това, как хора, които добре се чувстват навън, които са успели навън, все пак предпочитат любимата си мечта да я реализират в България. Облачеле бяло. Защо ли да сме емигранти? И вече коя ли година да сме по света квартиранти, далече от дом и родина? Чини от устата на топа изстрелени право камада, се пръснахме тъй из Европа, в Америка, чак до Канада. Оставихме къщи, имоти, самотна земята ни плаче. По-имащи или богати, дали ще се върнем обаче? А бяхме едни оптимисти, че туй ни съдбата отрежда. В България като туристи днес идваме, с плаха надежда. В България кой ще се върне завинаги или на гости? Живота си тук да обърне или положи тук кости? Навярно ще дойде година, свете емигранти, да няма. И всичките, на всичките обща родина ще стане земята голяма.
Казвам, добре дошли в студиото на Облаче Лебяло на прекрасното семейство Димчо и Цвета Трувчеви. Защо ли да сме емигранти, си задават въпроса те, си задава въпроса Димчо Трувчев, стихотворението на когото чухме в началото. И очевидно сте си намерили отговора на този въпрос. Но преди да стигнем до него, нека да започнем от това как сте станали емигранти. Понеже Димчо пръв е заминал, да. Затова предлагам ти да започнеш. Какво наложи да напуснеш България? Ми, вижте, аз в годините, когато започнах работа като ветеринарен лекар в община Карлово, по-точно в Балканския район Клисура, дълги години, около 13 години работих там. И имах толкова работа, защото не смогвах да изработя. Работата беше до посред нощ. И лично аз съм се учудвал на хората, които тръгваха по чужбина да търсят друга работа, да търсят друго препитание. И съм се задавал въпроса, защо не са в България, не намират ли тук реализация. Тоест, вие ти не си бил нереализиран човек? Не, не съм бил нереализиран. Аз бях прекалено реализиран. Даже не ми стигаше времето. Работех и през нощта до 12 часа вечерно време са ми викали по консултации, по лечебна дейност. Имах много работа. Но със срива на нашата система, преминаването от една система в друга, разрушаването на селското стопанство до основи, в един момент всичко се унищожи и животните, за които аз трябваше да се грижа така или иначе, които бяха моя гледна точка, мое упование, моя работа, изчезнаха. Намаля. Всичко се унищожи и дойде време аз да мисля за нещо друго, защото де-факто аз останах почти без никаква работа. Нямаше вече кого да обслужвам. Животните в Балканския район се изклаха. И малко или много време започнах да търся някакъв изход от ситуацията. В Испания отиде при някой познат. Значи, в Испания, реално погледнато, мен ме чакаха на работа. Защото, нали, мой близък приятел ми каза, че в една пътуваща изложба за екзотични животни, в която включва също така изложба за кучета, за котки, декоративни животни, търсят специалист, който разбира от ветеринарна професия, който може да им бъде в помощ. Нали? И дори аз се забавих с моето пътуване до Испания, понеже беше време, когато имаше визов режим. Трябваше се... А за коя година говорим, да уточним? Говорим за 1995 година. 1995 година. И все още имаше трудности с пътуването. Трябваше да се уредят формалностите по пътуването. И така или иначе дойде време, аз заминах. Заминах и работих. Започнах и веднага. Не съм стоял нито един ден без работа. Веднага започнах, както казах, те ме очакаха. Даже така ми подсещаха да по-бързо да тръгвам. А испански? Испански почти не знаех, когато тръгнах. Отделни думи, но работата ми с испанците беше така, че за много кратко време успях да го науча испански перфектно. И се стигна до там, защото в днешно време вече сънува, може да кажа, на испански, мисля на испански, стихови съм писал на испански поезия. За поезията ще стигне малко по-натам, макар че зрителите вече разбраха от въвеждането в темата, че пишеш и стихове. Цвета те придружи чак 2 години по-късно. Да, тя... И доколкото знам от предварителния разговор, пак така, без намерение да оставаш там. Би ли разказала твоята част от историята? Да, действително. Първоначално аз нямах намерение да оставам в Испания. Отидох при съпругът ми на гости. Имах чудесна професия, която обичах. Работих в родния ми град Карлово като директор на една от детските градини там. И отидох в Испания само на гости. Но така се стекоха обстоятелствата. Както винаги казвам, няма нищо случайно. Няма случайни неща, непосредствено да. 2 дни преди полета ми за завръщане от моето гостуване в Испания, се освободи свободно место в тази изложба, където съпругът ми работеше. И попитах ми дали ще ми вземат на работа. Собствениците бяха 4 братя италианци. На шега, предполагам. Да, на шега. На шега. Съпругът ми попита и те казаха, тази работа никога до този момент не е работила жена. Абсурд твоята съпруга да се справи. И той им каза, пуснете я за 1 седмица и пробвайте. Ако не става, тя в България си има чудесна работа, ще си върне.
И така, не за една седмица, аз останах 2 години, работихме заедно. След това, това бяха първите ми години в Испания, в тази изложба. И това вече е 97-ма? 97-ма отидох, да. И казваш 2 години? Две години продължихме заедно в изложбата. А после? До момента, в който тази пътуваща изложба обиколи цяла Испания, Канарските острови, големи градове. Дори той беше и в Португалия с нея. И след това се установи на остров Майорка. И нашата съдба била да останем на остров Майорка. Така, ще продължим за остров Майорка. Аз имам още един въпрос към теб, обаче. За Димчо е ясно. Той си работи любимата професия. Мисля, че вече и на зрителите е ясно, че това не е просто работа, а животните, ветеринарната работа на ветеринарен лекар си ти е любов. Да, любов. Това си личи от първите думи. Той дори в Испания работи също, което обича. Обаче един учител, човек, който работи с деца, как успява да се чувства щастлив в някакво, на някакво съвсем различно поприще? Ветеринарната професия не ми е чужда. Така че първоначално му помагах в неговата работа и в работата усвоих някои тънкости в ветеринарната професия и му бях в помощ. Дори в момента, когато вече сме се завърнали в България, отново съм успоредно до него и работим заедно в нашия частен ветеринарно-медицински център. За това ще, ще поговорим и за това. Стигнахме до Майорка. Всъщност, до тук, като емигрантска съдба, можем да кажем, че сте от щастливците, които първо са избегнали перипетиите на новодошлия емигрант да търсят къде да живеят, какво да работят, не знаят език. Вие това сте го избегнали. Но на вас това ви се оказва недостатъчно в един момент. И всъщност аз ви познавам благодарение на нашата обща приятелка Петя Цанева, която поздравявам от екрана на предаването и благодаря за това, че ме свърза с тези прекрасни хора. С вас се познавам благодарение на вашата активност в Организацията на българите, в Асоциацията на българите в Палма де Майорка, Свети Свети Кирил и Методий. Какво му липсва на един емигрант, който има хубава работа, семейството му е там, т.е. носталгията е с едно ниво по-ниска. Защо му е необходимо да се занимава с обществена работа? Задавам аз провокативен въпрос. Предполагам, че това е до вътрешната натура на човека, до това той какви потребности има, дали тези потребности са само до нивото на работа или хоризонта е по-голям. Нашите потребности са били такива, с по-голям хоризонт още в България. Ние в България сме се занимавали за работата с обществена дейност. На ниво град или село, къде сме работили. Но тук, нали, когато се установихме вече на едно място в Майорка, в Палма де Майорка, са създали условия, за да имаме по-голям контакт с наши сънародници, с българи, да се търсим с тях, да се намираме, да създаваме някакви връзки, контакти, и които в последствие прераснаха в нещо повече, в сдружение, асоциация, която, нали, беше с цел да не се загуби българското, защото ние сме като някакви прашинки, пръснати в голямата испанска земя, и ако се останем такива, оставаме си едни ничи българи или едни ничи имигранти, ничи хора. Хора, които са в някаква голяма земя. И това е, може би, потребността, която ние усетихме, че трябва да направим нещо, което да събере тези прашинки в нещо голямо, някакъв голям материал, който да създадем и от който да възникне нещо, което да остане, което да покаже, че нас не има, че не сме никой, че сме нещо в тая земя и сме дошли да направим нещо. Искахме да покажем на света, на испанската общност, нали, която, разбира се, ни прие с голямо внимание, с отзивчивост, да покажем, че ни има, че съществуваме и че сме, можем да създаваме, можем да творим. Как започнахте? Идеята се зароди. Тя отдавна тъеше, но намери реализация януари 2008 година, когато заедно с още 4 души бяхме съучредители на Асоциацията на българите на Майорка, Свети Свети Кирил и Методий.
И от тази година, началото на 2008 година, тръгна старта. Още в самото основаване на асоциацията се зароди или сдружението, както то е сдружението, като, едно като вид организация, да, вече да, в Испания по някаква причина да, са разпространени, да, именно като асоциации. Асоциация, но сдружение. Още в самото начало дойде идеята да направим и българско училище. И успоредно движихме и дейността на възрастните, и едновременно с това и дадохме тласък на основаването на българското училище. Първото българско училище на остров Майорка. Идеята не би се реализирала без помощта на редакцията на вестник Нова дума. Обърнахме се първо към тях, тъй като съпругът ми отдавна пишеше публикации в този вестник, познаваше се с екипа. Те ни дадоха, направиха само, връзка. За минут, за секунда ние имаме и вестници от вестниците тук при нас. И преди да продължиш, искам от екрана да се обърна към прекрасния екип на вестник Нова дума, които много добре познавам и са ми много симпатични. За пореден път да ги поканя да гостуват в предаването Облаче лебяло, за да представим техния вестник, който очевидно се ползва с огромна популярност в Испания. Всеки, който ми е гостувал тук в това студио, споменава на първо място Нова дума, което означава, че това е един вестник, който е много необходим на първо място на българите в Испания. А ето, оказва се, че те са и са ви съдействали за създаването, да, на вашата асоциация. Те ни помогнаха да установим връзка с Петя Цанева, на която също безкрайно сме благодарни. И благодарение на нея се основа и нашето училище. С нейните напътствия първоначално ние стартирахме като филиал на училището в Мадрид, нашето училище на остров Майорка. И оттам нещата тръгнаха. Оттам нещата тръгнаха. Вие сте ми предоставили много хубави снимки от различни мероприятия в училището и в асоциацията. Ние с вас ще си говорим, ще ги гледаме. Ето тук ти си в ролята на баба Марта, доколкото, да, разбирам. Всяка година от основаването на асоциацията се преобличах като баба Марта, правих мартинички, раздавах както на децата, така и на възрастните. Участвахме в организацията на тържествата. Точно това ми прави впечатление, че има много възрастни на тези снимки. Това означава, че наистина... Това е тържество, посветено на Левски, на апостола на българската свобода. Ето тези кадри отново са по време на тържеството, посветено на апостола на българската свобода Васил Левски на остров Майорка първата година. А това е кадър от Деня на народните будители, което празнувахме също от първата година на основаването на училището. Тоест основните, важните дати за България, вие от една страна ги припомняте на, да, възрастните, т.е. сами на себе си ги припомняте, имате необходимост да сте заедно на тези дни, а и децата ви. И фактически ние, това е и основната идея на тази асоциация, да не се забравят тези дати, да не се забравя България, нали, какво се празнува, какво се чества, нашите герои, нашите хора, които са допринесли за съдбата на България. И ние по всякакъв начин сме се опитвали да поддържаме този дух буден, че с различните празници да обедняваме българите. Затова на снимките се виждат не само деца, но и възрастни хора. Тоест идеята беше училището да бъде единна част от асоциацията. Нали? Училището не можеше да съществува без асоциацията като юридическа клетка, но то трябваше да бъде според нас едно единно цяло, т.е. всички да бъдем заедно като едно голямо семейство, да се поддържим и да си говорим на общи теми, всеки да споделя болката, всеки да търси утеха в близкия. Самия факт, че вие нямате малки деца в това училище. Да. Много често училища се създават или от учители, или от родители на деца, които просто са осъзнали тази необходимост, и след като няма училище, в което да го заведат, те си го създават. Вашите деца са големи, ние ще ги покажем на нашите зрители. Даже, доколкото разбрах, не са и в България, т.е. едната ми. Да, голямата ни дъщеря, тя е ветеринарна лекарка, работи в ветеринарна клиника в Лондон, завърши една специализация, сега подготвя втора, а малката е тук в България.
Ние нямахме реално потребността за нас или за децата ни лична, да има лична. Никакво облагодетелство не е така грубо казано. Бих казал за, нито за асоциацията, нито за училището, защото ние се ползвахме с обичта на много хора в Испания. Имаме толкова много познати и след като вече не няма, останали сме стотици познати, десетки приятелски семейства, та дори на Канарските острови, в Португалия също. Много близки хора имаме, но имахме някаква вътрешна потребност да създадем тази общност, за да може тя да бъде в полза и на другите хора, не само за нас, нали, да ни помогне за контакт с други българи, но и самите българи да имат място, средище, където да контактуват. Работата ни се заключаваше вечер. Когато свършихме нашите задължения служебни, започваше обществената ни дейност. Вкъщи до късно вечерта сме съчинявали двамата сценарии за различните тържества. Той писал рециталите за различни поводи. Аз съм съчинявала викторини и рецитали за деца. Обаче, за тебе не е било съвсем безкорисно. Ти по този начин си осъществявала твоята си тръпка, защото един учител винаги е учител. Очевидно не ти е била достатъчно работа в клиниката, в изложбата. Но при него идваше отвътре. При него идваше всичко отвътре. Той е до 2-2.5 през нощта и стоял да пише рецитали за Левски, за България. И благодарни сме на българите в другите градове на Испания, които ни молиха за стихове. Изпращали сме и училищата в Барселона, в Тарагона, в Мадрид. Също са рецитирали на техни празници стихове на Димчо. Нека да поговорим, за стиховете, защото не сте с хуманитарна, т.е. ти не си с хуманитарна професия. Работата ти далеч не е свързана с тези неща, което не означава, не си четящ човек и нямаш усет, но доколкото разбрах, в Испания имигрантството по някаква причина те е отворило да пробваш перото си сам. Да, може би там е най-вече, Испания ми е помогнала, макар че аз още като ученик съм усещал, че с лекота съм се справил с материала по български език и литература. Дори мога да кажа, че мен никога не са ме изпитвали, както другите ученици ги изпитват. Винаги са ми писали оценка на участие при разработването на определени теми по литература. Но така или иначе основното отключващо звено беше Испания. Останал далеч от род и родина, далеч от близки. Значи прословутата носталгия все пак. Да, започна се с малки кратки поздрави, по поводи най-пред за Коледа, за другите празници. Докато всичко това премина в нещо по-сериозно, в някакви по-сложни теми на размисъл, за смисъл на живота, за ценностите в живота. Във всеки случай това, което си ми изпратил на мен, е повече свързано с, ако мога да кажа съвсем накратко, болката за България. Това означава, че бидейки в Испания, което не е чудно в глобализиращия се свят в момента и века на новите технологии, си бил в течение на всичко, което се случва в България. Много болка има в твоите стихотворения. Болката е доколкото се стигна до там, че да бъдем емигранти. Това е нещо, което... И може би не толкова, че вие двамата, че толкова ние, много че хора. Ние, децата ни, изобщо се създава условие. Тоест, едно е, когато човек отива потикван от някаква друга нужда, от нещо по-високо да търси. Друго, когато икономически емигрант тръгва като момент, когато той не може да се реализира в България. Тоест, недостатъчно е неговата реализация в България и тръгва да търси нещо повече в други държави. И може би оттам е болката, че може би този срив от една система в друга, преходния период, създаде едно недоглеждане, може би, в България. Т.е. хората да не могат да се ориентират правилно, да не може да създадат условия, че ние в България да се реализираме, да продължим да се реализираме, да продължим да работим в България за благото на България. Аз в моето стихотворение съм казал на едно место, че ние сме хора, които раждаме за други вече. Не за България, раждаме за други. Не само като деца, но раждаме като полза, като блага. Да. Оставяме ги тези блага в други Свет държави. Свет иска нещо да добави.
Много е вълнуващо. Всяка една тема, до която се докосни, действително е трогателна. Няма сфера в живота, в мисълта, в която той да не може да пише. Има стихове в един широк спектър. Стиховете му са в различни цикли. Първата и втората книжка намериха бял свят. В момента има материал подготвен за трета и четвърта, които да се надяваме в скоро време и те да видят бял свят. Ето ги, това са и книжките, които сега ще видят нашите зрители. Книги с поезия, размисли на глас и посвещения. Те са от 2003-та, казахте? И 2004-та. И 2004-та, да. Тук в България са издадени. В момента подготвяте нещата за третата и четвъртата книга. Междувременно виждам, че те са публикувани, голяма част от тях са публикувани и в вестник «Нова дума», което всъщност е едно място, да, откъдето място може заизява, да заизява, да, откъдето поезията може да стигне. Ето, стихотворението се казва «Жена», т.е. да не останат нашите зрители с впечатлението, че посвещавате перото само на злобата на деня. Но ако трябва да се върнем отново на злобата на деня, също така ми направи впечатление, че тази болка не е обречена. По-скоро е бунтарска, по-скоро има призив за... Всяко мое стихотворение, всяка моя творба, давам някакъв изход, давам нещо направление, давам нещо като виждане, че може и нещо друго да бъде, не само да остане това, което е в момента. Тоест... Аз с твое разрешение искам да прочета едно стихотворение, на което самото заглавие му е много, много говори. За ново събуждане вече е време. За ново събуждане вече е време. Настъпил е край на поредния сън. Очите отварят се с мъка и бреме, все още не виждат, че светло е вън. Народни будители, стари и нови, от битки и робства, от мирен живот, тъй както тогава, и днес сте готови от сън да събуждате своя народ. Че няма ли кой да е будната мисъл? Ще бие камбаната все на пожар. Живурка не сладко, без никакъв смисъл и страшен опадък, почти до кошмар. Със стрелящи думи, с пронизващо слово, прицелвате точно в приятел и враг, когато е нужно, макар и сурово, тъй както се чисти злокачествен рак. В живота ни мрачен, по-светло да става. Запалени мисли да хвърлят искри, от купчена пепел да лумне жарава. Светилникът празен да светне дори. Будители нужни са с разум и воля. Да бъде завършена тази творба с професия нова, за новата роля, за ново събуждане, в нова съдба. Има ли такива будители? Има, теб? Да. Има такива будители и аз смятам, че това, което след нас остана, след завръщането ни в България, било в асоциацията, било в училищата в Майорка, смятам, че има хора, които могат да бъдат истински нови будители, да разпалват пламъчето на българския дух там, да го продължават да бъде той жив и никога да ни загасва, да създават още нови творения, да създават сдружения, било, да създават уют на всички българи, които са там и да показват, че българите ни има и ще ни има. Искам да видим още малко снимки от училището Свети Иван Рилски. Имам ги благодарение на Светлана Ленова, една от учителките в българското училище, която трябваше да ни гостува, но не се получиха нещата, защото е много трудно, когато си идвате за по-малко. Тя не е била учителка. Тя не беше учителка, не. Да. Но така или иначе беше председател на асоциацията, да, беше свързана с това. Принципно е много трудно, когато си идвате за малко време. Не винаги успявате да отделите време и за да представите това, което правите всъщност. Но така или иначе аз използвам момента, гледайки тези прекрасни снимки, да я благодаря и на нея, и на другите хора, които са някога участвали или продължават да работят в асоциацията, в българското училище. Всеки от тях, дори и малко работил за тази кауза, заслужава нашата благодарност, защото е дал от себе си една частичка за това. Най-вече тези наши деца да останат българи. Съгласни ли сте с мен? Да. Да. И макар и вече България, ние продължаваме да членуваме в това сдружение на българите на Майорка. Позволява ли го? Св. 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 Св.
плащам и членския си внос. И едновременно с това от тази година станахме членове и на другото сдружение, което е също на остров Майорка, Български център на балярите Васил Левски, и там сме членове, така че членуваме в двете сдружения на острова. Много хубава тема ми подсказвате. Проблем ли е за вас и въобще смятате ли, че е проблем, когато на едно място се появява повече от една организация? Нашето виждане специално е такова. Най-добрият вариант е всички българи да са обединени заедно. Най-добрият вариант е училищата да бъдат сплотени в едно. Това е най-добрият вариант и всички заедно да работят. И както възрастни, така и при децата. Но понякога се получават и такива разделения. Но когато не се получава, не ли е по-добре все пак да има повече? Да, все пак да има повече е по-добре, отколкото нищо. Отколкото? Винаги е хубаво, нали, да има, да се създават. По някакъв път и самите места, където се създават, са разделени. Т.е. нямат възможност самите деца да посещават училище на едно или друго място. Но каквато и да е причината, нали, когато има някаква обединеност между българите, това е винаги за добро. Нали. Да. Тоест, в едната или в другата асоциация, в дружение или каквото ще е то, на едното или другото училище се е за хубаво. Тоест, децата да получават. Да. Да. Дори, макар и откъснати от Испания, тази година отново двамата съпругът ми направихме мартинички и изпратихме за баба Марта, за децата и за едното училище, и за другото училище, и за едното сдружение, и за другото. Така че мислено сме с тях и ги подкрепяме в техните добри дела. Аз имам едно видео, което ми е предоставено от една друга бивша член на вашата асоциация, която съвсем за малко беше там, Кремена Шопова. Yeah. Те с дъщеря Василена гостуваха в студиото на Облаче ли бяло. И тогава не можахме да покажем най-малките деца от българското училище, танцовия състав Българче. И тогава още обещах, че ще се намери повод, по който да видим как прекрасно играят те. Предлагам да ги видим сега и ги поздравявам с това видео. Да сме зарадвали с това видео, което вероятно ще е неочаквано за повечето от ваши приятели, които убедена съм, че в момента ни гледат в Испания. Искам и се да засегна още една тема. Всъщност това не е една тема, това е продължение на темата за литературата, за поезията. Много често, когато говорим за български организации в чужбина, хората остават с впечатлението, че тези организации са необходими най-вече за да си помагат имигрантите. Което е така. Има и такава роля. Но и от снимките, които видяхме, които показахте, и от разказите ви се вижда, че
духовното във вашия тип асоциация, духовното, духовността е застъпена в по-голяма степен, отколкото чисто социалното взаимоподпомагане. Да, ние винаги сме се опитвали да го налагаме това нещо, т.е. да въвеждаме духовността, нали, в асоциацията като основен водеща линия, за да може да не се забравя тая духовност, да не се забравя откъде сме тръгнали, да не се забравя рода ни, да не се забравят предците ни. И това ще ни дава вече сили за по-нататъчна реализация. Има ли отклик, смисъл, идват ли много хора, ето такива като вас, които нямат деца в училището, които идват просто да послушат стихотворение или да видят някой филм? Да, в началото, когато създадохме асоциацията, тя беше без училище и всички тези хора, които са идвали на някакви наши изяви, са били без да имат връзка с училището, възрастни хора, които ние сме познавали, наши близки приятели и по-малко познати, разбира се, които по някакъв начин сме ги приобщили към нас и сме ги, с нашата дейност сме ги накарали да имат интерес от това нещо, да дойдат в асоциацията, да присъстват на нашите изяви, да чувстват необходимостта от тая духовност, която се опитвахме да провеждаме и да зареждаме всички хора край нас с нея. Аз искам да покажем на зрителите и малък отказ от представяне на твоето творчество в асоциацията, което е още едно доказателство за това, че хората се събират не само когато нещо е свързано с децата им и с училищата, или не само когато е нужно някой да си намери работа или да си намери квартира, а просто така да послушат ли поезия, да си поговорят на тема литература, да поговорят на тема духовно. Нека да видим и второто видео, колеги. Да се заражда идеята за това нещо, идеята за което нещо, което вече съществува, което расте, се развива и дай Боже то да цъфти, да дава плодове и да го има във веки веков. Това е нашето българско училище, което тук на Майорка вече съществува доста време. Тук при нас са и нашите учителки, с голяма признателност към тях и тези учителки. Аз, въпреки че не рецитирам добре, ще се опитам да ви го прочета това стихче. Казва се „Българче в чужбина“. Надявам се всички българчета в чужбина да им е мило, да им е драго, да четат най-пето, разбира се, аз съм българче на вас да научат. И ако му стане малко време, да прочитат и това поето. Българските букви знаят, думички в буквара сричам. Да напиша, тъй желая, татко, мама как обичам. И макар да съм в чужбина, от България далече, аз за българска родина всичко ще науча вече. Тук учителка любяща от училището ново ме посреща и изпраща само с българското слово. Искам да се запозная с българското знаме даже, дето в класната ни стая въгъла стои на стража. Да го вдигна и развея и целуна най-сърдечно, после песен да запея за отечество далечно. Аз съм българче в чужбина и в учебника отворен търся милата родина, търся бащиния корен. Това стихче се появи за мен, след като се появи понятието българче в чужбина. До преди време такова понятие нямаше. Сега вече има българче в чужбина, не само българче, което е дошло от България, има вече и българчета, които се раждат тук в чужбина и да се надяваме те да останат българчета завинаги, не се потопят и да останат незнайни и да загубят своята идентичност, самоличност и корен. Затова с това всичко е моят апел към всички тях, бъдещите лица на България и родени дори в далечна Испания или където ще ви посетят да се останат завинаги българи. Това е от мен, аз се радвам още веднъж за вашето присъствие. Ако имате някакви въпроси. Ако имате ли някакви въпроси към Гисо, ви позволите ли първо да нас, трите учители от българското училище тук в Палма, да благодарим на доктор Трупчев за поканата, за удоволствието да присъстваме на тази вълнуваща поетична вечер, да му пожелаем винаги да го съпътства неговото силно поетично вдъхновение и присъщата му финна поетическа чувствителност. Благодаря. Но искам да поднеса не само на доктор Крупчев, а и на Свети. Цветята на дамата. Така е.
много топло. Нарочно го оставих това за края, защото това показва атмосферата, това показва, че наистина сте се чувствали и комфортно. Освен, че сте правили нещо добро, сте се чувствали комфортно там, но все пак сте се завърнали в България. Искам да прочета само отказ от стихотворението за връщане в България. Избрах обратната посока и взех билет еднопосочен. Повдигнах летвата високо, опитвайки да бъда точен. Ще каже някой, че е грешка. Много често предполагам, че са ви го казвали. Че връщам се там, дето бягат. А друг пък, мисля се с насмешка, а носталгията май го стяга. За връщане, но не за лудо. Че с вярата, като опора, възможно е дори и чудо, повярвайте ми, мили хора. Приключва в спомените вече испанската ми одисея. Здравей, България ми рече, с покана да остана в нея. Обаче реална покана е нямало. Тоест, вие просто сте взели решението. И всъщност никой не ви е поканил с хляб и сол, а вие сте взели решението и сте постигнали това, което е било, ви е било мечта. Нали така? Да. Така е. Във връзка с това искам да кажа една истина, която много наши приятели и близки знаят. Когато за първи път тръгна първоначално Димчо и след това аз, винаги казвахме, че отиваме в Испания за една година. И всяка следваща година повтаряхме и още една, и още една, и още една. И така годините се извъртяха и станаха 17. Действително 16. Действително ние нямахме намерение толкова много години да стоим. Но явно такава е била съдбата ни и мисията ни. Да оставим нещичко на Майорка. Нещо сътворено от нас, което да разцъфтява и да процъфтява. Надяваме се сдруженията да имат успех на българите и на Майорка. Училищата да имат успех и българите да бъдат единни. Но мисълта ми беше за България. Вие не сте чакали България да се оправи, както много често да, се казва. Не сме. Вие сте взели решението, дошли и сте сътворили своята мечта. Тук говоря вече за... от Петя знам, че това ви е било мечта. Да. Собствен ветеринарен център. Имаме някои снимки, които можем да покажем. Не всички можем да покажем, защото ще е реклама, но някои от тях можем да покажем най-малкото, за да ви видим колко сте щастливи в своето местенце, което сте си създали и с любимата професия. Трудно ли беше? Трудно беше и затова може би продължи не една година, както в началото го искахме. Продължи толкова 16 години. Значи трудно се осъществи тази реализация на тази мечта. Но така или иначе ние, както казахте, не сме получили покана от България, не сме чакали управлението на България. Но как да се изразя? Тази покана, която аз фигуративно съм казал в моето стихотворение, тя е живяла винаги в нас. Тоест, ние сме винаги сме чувствали една неразривна връзка с България. И аз много пъти съм казвал, че нашия живот тече едновременно и в Испания, и в България. Не сме били никога само в Испания за тези толкова много години емигрантски живот. Нашата съдба е някаква и в България. Тоест, ние сме оставали следи в България. Било с връзки с приятели, било с публикации в пресата, било с това, което с тези години трябваше да построим и създадем за реализиране на нашата мечта. И затова сме чувствали, че България ни е поканила, защото ние сме живели с тази идея за завръщането и никога не сме живели с идеята за окончателното раздяла с България. И затова така съм го отразил фигуративно. Никой не ни е дал хляб и сол, но хляба и солта са били винаги в сърцето ни. Всъщност остават броени минутки до края на предаването и аз исках да помоля да кажете нещо на другите българи в чужбина, които може би обмислят тази стъпка. Ти на практика вече го направи. Цвета, има ли какво да добавиш? Един призив. Да останем навсякъде българи с добри сърца, с чисто излъчване и да правим само добро. Нека бъдем смирени, отдаваме само обич и любов на околните. И нека не забравяме, че живеем в огледално време. Каквито са нашите дела и мисли, каквото излъчваме ние, всеки един от нас, това рано или късно се връща. Така че огледалното време, в което живеем, нека го знаем всички и бъдем добронамерени един към друг, с много обич, с много отзивчивост,
с много любов да се отнасим един към друг. Нека това бъде призив към българите зад граница. Това всъщност е един призив не само за българите зад граница, това е един универсален призив към всички. Да, когато бъдем добри, когато създаваме добро, това добро ще бъде за всички ни. Тоест, ние не трябва да очакваме като хора българи, да очакваме само държавата да създаде нещо условие, за да се върнем ние или да работим тук. То идва от нас, то тръгва от нас. Толкова тоест, много ти това, благодаря за тези думи. Ние как ще се държим в държавата си? Как ще се държим с хората около нас? Примерно как ще изхвърлим боклука? Един дребен, може би банален пример. Не трябва да се създават такива ситуации да почистим България за един ден. Ние трябва да поддържим България чиста за винаги. Винаги, от духовното, от проблемите, от всичко да бъде да я поддържаме чиста, само тогава ще можем да намерим место тук в България, да бъдем, да се реализираме. И то тръгва от всеки един от нас. Когато всеки си постави тая цел като знаме пред себе си, тогава България ще стане светуща държава. Има една държава в света, която не е на 1300 като нас, а само на 200 години, да. Която казва, не питай какво си направил, какво е направила страната ти за теб, а какво ти си направил за нея. Това, което казваш ти, е буквално трябва префразиране на този когато израз. Когато това се разбере от всички българи, нали, дали са в България или са извън България, тогава, само тогава ще има успех държавата ни. Това е страната ни по-скоро. Да, страната ни. Това е разковничето на успеха. Всеки един със своята дейност, със своят пример, със своите деяния, с всичко това, което дава като излъчване и труд, тогава. И това означава, че на практика това ни помага, това ще ни помогне да останем себе си, където и да сме по света, а оставайки себе си, можем да бъдем полезни и на себе си, и на страната си. Така е. Да, ние сме една държава, която знаете, че от много години, не от 1300 години, България е съществува преди много хилядолетия, тя е създавана на много места. Да. И ще бъде, аз вярвам, че ще бъде, ще прибъде в вековете за напред, нали, но за да прибъде и за да бъде по-добро, трябва ние самите отвътре да я създаваме в България. Да не чакаме някой да ни я създаде отвънка и ние да живеем ухолно в нея. А ние да я създадем. Двамата сме били винаги безпартийни, но сме отдавали всичко за България. Голямата си обич. И всичко. Благодаря ви много. Искам да завърша това предаване с отказ от една книга, която ти каза в началото, няма случайни неща. Буквално преди предаването стигнах, четейки тази книга, стигнах до тези редове, които са буквално все едно писани за днешната тема на предаването. Това е отказ от книгата на Слав Христов Караславов «Дните на цар Ивайло». И отказът, с който съм избрала да завърша това предаване, уважаеми зрители, е следният. Не се самозалъгвай, граматичево усилие. Не се опитвай да събереш праха от пътищата и да го наречеш родина. Родината е нещо голямо. Ти я носиш в себе си, дори когато седиш край тая чужда юрта. Там има пот и кръв от тебе. Там стърчат надгробните камъни на жена и мъж, които са те създали. И първият вик, що си надал да напомниш за себе си, е бил отправен към теб, към небето на твоята родина. Тя те чака да се завърнеш. Не я замени из праха на тия чужди степи. Недей. Надявам се, че цялото ни днешно предаване е било един такъв призив. Недей да я заменяш с праха от тези чужди степи. В родината винаги има място за теб. Да, колкото и да е трудно в настоящия живот, нали, тя никога не може да бъде заменена за една друга държава, дори там живота да е по-охолен, дори да е по-лесен, дори да има повече неща, които можеш да получиш. В днешния материален свят не бива да се забравя, че духовността, само тя трябва, ако тя е водеща, тогава ще има успех в всичко, което се докосваме. Ако влагаме духовното, тогава ще бъде, ако той е първопричината, за нашите изяви, тогава ще има и развитие на материалното и изобщо на благосостоянието ни като народ, нация, като държава, като родина. Като България. Като България. Благодаря ви много. Мисля, книжки че са подарък. Да, аз тези книжки, които представихте, са подарък за вас. С благодаря най-голямо ви. Така внимание ви ги подарявам. Дано да ви донесат много нови хоризонти, да ви нови мисли да ви донесат.
Благодаря ви. Които да ви добърят на сватба всеки миг от вашето ежедневие. Сигурно усетих, че гласа ми прескачаше на моменти, докато ги четях нещата ви, които може би именно защото са написани много простичко, много достъпно и затова достигат много лесно, убедена съм, до всяко сърце. Уважаеми зрители, това беше едно предаване, посветено на завръщането в България. Едно предаване, в което искаме да кажем с моите гости на всички, които обмислят дали да се завърнат в България, че всичко е възможно. Стига човек да има голямо желание за това. Останалите послания ги чухте от моите гости в това предаване. Ние се разделяме с вас до следващата събота. До тогава останете с програмата на Национална телевизия СКАТ. Я кажи ми, о, блашеле бяло, о, где идеш, де си ме видяло, не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори, не видяли пащи мили двори и не чули майка да говори.